Депутатите в българския парламент започнаха разглеждането на два законопроекта. Единия на управляващата коалиция, закона за училищното и предучилищното образование, другият е на опозицията, закон за народната просвета. По този повод разговаряме с председателя на Националната асоциация на ресурсните учители в България, Калоян Дамянов. Добър ден! Здравейте на вас и вашите зрители. Радвам се, че отново гостувам. И ние се радваме, че една от вашите тези, като че ли вече е приета от управляващите. Последния път, когато се чухме, беше заради готовността ви за протестни действия срещу решението или по-скоро проекто решението на управляващите и на вносителите да извадят ресурсните центрове от главата на Министерството на народната просвета. Сега разбираме, че това няма да стане, т.е. ресурсните центрове остават под шапката на Министерството на образованието. Да почнем от тук, защото това най-тясно е свързано. После ще говорим и за другите неща от законопроекта. Как постигнахте всъщност това съгласие? Всъщност, действително ние, когато започнахме дебатите с представителите, които бяха вносители на проекта Закона за предучилищното и училищното образование, ние още в самото начало формулирахме нашите послания, свързани с това, че ресурсните центрове в цялата страна акумулираха немалка енергия през последните 8 години. Те натрупаха и експертен потенциал, и познание, което е свързано с един нелек процес на интеграция на децата със специални потребности в училищата и детските градини. Затова ние призовавахме те да бъдат запазени като държавна отговорност, защото населените места в страната са твърде различни и когато имаме малки населени места или съответно такива училища или детски градини, то тогава съответната община, ако няма ресурс да обезпечи тази подкрепа, се създаваше една рискова ситуация, много деца и семейства всъщност да останат без ресурсни учители. В тази посока ние направихме предложение, съответно центровете да се запазят като държавни специализирани звена, които са създадени с тази цел. Това обаче в самото начало не срещаше разбиране, което наложи нашата асоциация със своите регионални структури, които са в цялата страна, да организира символичен протест с протестни лентички. След това преминахме и към други форми, събиране на национална подписка, множество срещи с родители. И докато стигнахме всъщност до там, че самите родители също вече излезнаха да подкрепят това. При всички случаи имаше отзвук. Имаше, да. След това бяхме поканени на среща в Комисията по образование и наука. Доста дебатирахме и в крайна сметка стигнахме до едно решение, което не само, че смятам, че е по-добро, а всъщност дори се подобрява и сегашното състояние в тази сфера, като всъщност ние трансформираме ресурсните центрове в регионални центрове за приобщаващо образование. Това е една нова философия. Аз и друг път съм говорил за нея в това студио. До сега бяхме в етап на подготовка за приобщаващо образование, докато сега вече със ситуирането на ресурсните центрове като специализирани звена към министъра на образованието, то ние реално гарантираме въвеждането на приобщаващо образование в училище. Какво обхваща това звено? Това звено всъщност ще се занимава с няколко много важни неща. Първо е, че ще прави оценяването и насочването на децата със специални потребности, като преди това направи карта на съответната административна област с цялата образователна инфраструктура в нея. Разбира се, този момент не е никак лесен, защото към сега в момента регионалните инспекторати по образованието имат такъв екип, който прави това насочване. Но имаше много критики и от наша страна, и от страна на родители, че регионалният инспекторат е една държавна администрация, която в никакъв случай не е призвана да работи директно с тези случаи, докато сега вече центровете ще профилират всеки един случай на всяко едно дете, или както е в Стара Загора, например, 700... Точно това ще да кажа, да дадем конкретен пример за областта. Примерно Старозагорска област. Какво прави това ново звено ли? В смисъл, това е ново звено, но стъпва на съществуващия ресурсен център. Той ще бъде реформиран? Да, ще бъде кръстен по друг начин? Ще бъде кръстен по друг начин и ще има нови функции. Съответно, тези 700 случая, които са в Стара Загора, вече ще бъдат отворени като отделни случаи. Тоест, едно по едно, всяко едно дете ще вие ги знаете, че са 700? Ние ги знаем поименно, да. В областта? В област Стара Загора, но те са постоянно с ръст увеличаване, защото преди 4 години бяха, например, 360.
Ето сега са 700. Не какво се дължи това повече от двойно увеличение? Има различни хипотези, но основното е свързано с повишаване на информираността, защото много често родителите имат предразсъдъци, стереотипи. Колкото повече времето минава, сякаш родителите толкова повече търсят подкрепа и не се притесняват да го правят. Да, това са скритите деца, за които ставаше дума в една декларация по-скоро за това, че децата с увреждания в България са по-скоро изолирани и стоят в къщи. Докато сега държавата с тези специализирани центрове реално прави карта на областта, изгражда такъв един скрининг, след което разпределя ресурсите. Какво ни дава той? Какво ви дава? Той ни дава във всяко едно училище какви са специалните образователни потребности, защото децата... На всеки един случай? Всеки един случай. Децата с специални потребности не са просто под шапката на деца с увреждания. Те за тази абревиатура, специални образователни потребности, е едно изключително широко понятие. Тук може да влизат деца с хиперактивност, с синдром на Даун, деца с интелектуални затруднения, с дислексия, с физически затруднения, с слухови, с зрителни. Тоест, това е един изключителен спектър. Когато ние диференцираме всеки един случай по този начин, ние съответно ще подкрепим училищата да изградят подкрепяща среда съобразно картата и съобразно съответните затруднения, които са в това училище. Как ще ги подкрепите? По няколко начина. Първият е свързан с методическа подкрепа, разбира се, тъй като някои от нещата дори не изискват финансова инвестиция. Например, аранжирането на класната стая. По начин, по който всички деца да могат да участват в учебните занятия. Включително това влиза и промяната на класно-урочната система, която в момента имаме. Тоест, най-просто казано, не членовете един за друг, по-скоро в някакъв... По различен начин. Например, един от вариантите е да бъдат с различни образователни зони. Това е много подходящо в началния етап. Друг вариант е, разбира се, да се работи екипно с различни проекти, които се създават, като тези проекти започват от началният етап и се усложняват, разбира се, преминавайки през различните класове. Така че това е първото ниво, а второто вече е свързано с изграждане на подходяща архитектурна среда, като тук съответно вече има и по оперативната програма образование и наука се планира всъщност да има специални грантове, които от септември да тръгнат в тази посока. И това не са никак малко, говорим за повече от 20 милиона, които са заделени за това. Така че всъщност аз участвам и в комитета по наблюдение на оперативната програма и в това си качество смятам, че има ресурс, който може да бъде усвоен от училищата и детските градини. Така че... Всяко училище само ли кандидатства или... Да, предимно само, но също така ще се търси и коалиция с неправителствени организации, защото в крайна сметка и в проекта закона един от сравнително новите елементи в него е създаването на центровете за личностно развитие, т.е. всяка една община ще може да изгради такива центрове за личностно развитие. Какво представлява това, защото видях, че също е залегнало в закона, да? Когато се касае за деца с специални потребности, например, това могат да бъдат сегашните помощни училища. Това ли са центровете за личностно развитие? Едни от центровете за личностно развитие, т.е. помощните училища се планира да се преструктурират в центрове за личностно развитие. Също обаче центрове за личностно развитие са сегашните ОДК-та. Обединените детски комплекси, бившите. Тук влизат и някои от спортните дейности, които са заложени към Министерството на образованието. Тук са и ученическите общежития. Това е всичко, което е... Това е всички извънкласни дейности. Ние преди се съпротивлявахме, защото и ресурсните центрове бяха вкарани в тези центрове за личностно развитие, но виждате, че те са изключително много и различни. И имаше опасение, че някои общини под една шапка ще вкарат всички тези дейности, не защото са лоши, а защото не всички общини имат капацитет да развиват такива отделни дейности, много малки общини. И в този смисъл имаше такова притеснение, но пък решението е в стандарта за приобщаващо образование. Самия закон предвижда да има такъв стандарт за приобщаващо образование, който реално ще бъде подзаконов нормативен акт и в него конкретно ще бъде разписано какъв център за личностно развитие може да бъде изграден, за какво. Но преди всичко, когато се касае за деца с специални потребности, подкрепата ще бъде в училище и детската градина. Тоест, основната подкрепа е там. Ресурсният център продължава да съществува, като предоставя специализирана подкрепа, а от друга страна ресурсният център прави мониторинг на съществуващата среда и съдейства за постоянното и подобряване, както и организира методическа подкрепа и квалификация на общообразователните учители и училища. Нека да кажем сега този закон в този смисъл, в който говорим до сега, дали защитава възможността и равния достъп на деца с специални потребности, защото знаем, че до сега не всяко дете има такъв равен достъп. По някакъв начин законово дали се регламентира това? Категорично този закон дава такава заявка,
че поставя в центъра че поставя детето в центъра с неговите възможности, включително и децата с специални потребности. Това, което е положително, е, че някак си не се маргинализират децата с специални потребности отделно от всички деца, а по-скоро се търси по какъв начин да се развие общия капацитет на училището, за да може в него да участват всички деца, включително и тези с специални потребности. Естествено, тъй като тук се касае за един радикално нов начин на организация на учебния процес. Точно това се опитвам да разбера, кое е радикалното на новия начин. Радикално новото е, че всъщност учебната програма ще се, в зависимост от видовете деца с специални потребности, се променя според тях. Тоест, ако тази година вашето училище има 2 деца с умствени затруднения, например, а до година обаче имате 2 деца с аутизъм и 1 с зрително увреждане, то до година вие вече ще имате нов учебен план. Тоест, всяка година според различните затруднения се дава възможност за промяна. Освен това, тук се въвежда... Колко средно са такива деца за училище? Трудно е да се каже, но няма 700, няма училище без. Значи, ако са 700 в Стара Загора, средно се пада по 7 в училище. Средно. Като разбира се, имаме такива големи училища с повече, но пък имаме и малко. Тогава какво става с учебния план? Той просто се развива. Във всяко едно училище ще съществува вътрешно училищен екип. И съобразно децата, които са в училище, всъщност за всяко едно дете се изработва индивидуален образователен план. Тоест, общите държавни изисквания, които са за всички деца, се адаптират конкретно за тези деца. Кой ще ги изработва? Каква е тази комисия в училището? Вътрешно училищен екип се нарича. От хора, които са в момента учители там, или са от ваши колеги ресурсни учители? Но имат възможност да поканят и външни специалисти, както от регионалните центрове за приобщаващо образование, така и съответно от други доставчици на социални услуги. Но тук е мястото на регионалния център, тъй като имаше притеснение, че, например, много училища, където има маргинализирани общности, ще се напишат всички деца с специални потребности, за да може да се получава допълнителен стандарт за издръжка. Това е реално опасение, защото ние сме наблюдавали как поради ниска грамотност в семейството, например, някои деца биват диагностицирани като деца с специални потребности, защото те не могат да пишат, например. А всъщност причините за това не са в специалните потребности. За да се направи този филтър и да се подкрепи училището и наистина да сме сигурни, че професионално се оценят тези деца от този вътрешно училищен екип, всяко едно дете, което бъде оценено във вътрешно училищния екип, преминава повторно оценка от регионалния център за приобщаващо образование. Едва след като излезе неговото решение, тогава започва и финансирането на този случай, защото след всяко дете върви финансиране. По-голямо ли е финансирането за тези деца, отколкото за останалите? Да, около 1900 лева на година получава всяко едно дете с специални потребности. А останалото дете, което не е със специални потребности? Около 1000-1300, в зависимост от училището. Толкова е единния разходен стандарт. Така че, като съберем общо тази сума, едната и другата, защото детето със специални потребности получава и двете суми. Получава и като редовен ученик сума в училище. И отделно за това, че е със специални потребности. Какво получава срещу тази сума? Срещу тази сума трябва да получи както този адаптиран учебен план, така ресурсен учител, така психолог, логопед, които съответно да осигурят тази подкрепа. В някои случаи ще трябва да получи и примерно слухово-речеви рехабилитатор, брайлови учебници, ако се налага. Тоест вече зависимост от трудностите. Но това е ангажимент на държавата. Това сега вече след новите преговори остава ангажимент на държавата и всъщност това наистина е едно достижение, защото в противен случай ние рискувахме този стандарт да падне. Кажете ни дали примерно, пак даваме пример с Стара Загора, има такива специалисти, да кажем, едно дете на разположение, логопед, психолог, какво ще казахте? Слухово-речеви, да. Да, в Стара Загора има, разбира се, все пак ние... Откъде са тези специалисти? От вашия център? Да, в нашия център има достатъчно такива специалисти, но и вече в някои училища има такива специалисти. Все пак в града има и, знаете, педагогически факултет, така че общо взето ние тук в Стара Загора нямаме проблем с кадрите, така да кажем. Въпросът е дали има места за тях? Ще има места, той към момента има. Между впрочем, в момента не е толкова лесно да намериш подходящ човек, дори да има място. Така ли? Да, защото тук се изисква не само да имаш специализирано образование, но да имаш и мотивация да работиш с деца с специални потребности с относително ниска заплата. Така че в тази комбинация, това, е важно. Например в София е още по-сериозен проблем. Там пък ние имаме около 10-20 свободни места, за които кандидатстват 5-6 човека. Тоест имаме по-малко кандидати, отколкото са места. А заплатата същата ли е в София и в Стара Загора?
Има известна разлика, но тя е изключително малка. Стандартът е малко по-различен. Изключително малка разликата, почти същата е заплата. Добре, да кажем, че не всяко училище има тези специалисти. Колко са вашите специалисти за колко училища? Така, новото тук е, че ако училището покрива стандарт, т.е. той има достатъчен брой ученици, достатъчно средства за да назначи такива специалисти, той може да ги назначи. Но ако няма, то продължава да ползва тези специалисти от регионалния център, който ще бъде ресурсният център. Въпросният ресурсен център. Добре, но самият закон не регламентира това, не задължава самото училище да разполага с тези собствени свои кадри. Това зависи от неговия бюджет. Нали? Делегираните бюджети остават според този закон. Действително зависи от бюджета, но все пак трябва да кажем, че ако училището има достатъчно на брой деца, то би трябвало да има и необходимия бюджет. Съответно и парите. Друг е въпросът дали ще иска директора да ги разходва за това. И ето точно заради това е този стандарт за приобщаващо образование, който се явява под законов нормативен акт и предстои да бъде приет след като бъде приет закона. Утвърждава се от министъра на образованието. В стандарта ясно е записано, стандартът е, представете си, това е наредба, всъщност. Да, под закон. И в рамките на него директор е задължен, още не е точно ясен какъв ще е нотариалният показател, но примерно, ако има 10 деца с специална потребност, той е длъжен да има един ресурсен учител. Под 10, ако са? Ако са под 10, може да ползва от регионалния център за приобщаващо образование. И в този смисъл, ако това влезе в стандарта, тогава директор няма избор, защото ако той не спазва това нещо, съответно той е в нарушение на стандарта. Регионалният център вече има и функции да комуникира с Националния инспекторат, който е нова институция в този закон. Пак според този закон, тъй като вече знаете, че регионалните инспекторати по образование, при тях примахва се частта инспекторат и те остават регионални управления по образованието и всъщност се създава в Министерството национален инспекторат, който следи цялата система. Ще има ли регионални клонове този национален инспекторат? Не, няма да има, просто има се регионални управления по образованието, с които работи също националния инспекторат. Това са настоящите регионални инспекторати. Както и регионалните центрове. Какъв е смисъл на тази промяна? Трудно е точно да се обясни, а може би заради разликата в развитието на образованието в различните региони. Външните оценявания, държавните зрелостни изпити ясно показаха, че има големи диспропорции между различните региони на страната. Очевидно, с едни и същи ресурси се постигат различни резултати, което означава, че може би трябва да се направи някакъв национален мониторинг, който със сигурност ще бъде приоритет на този инспекторат, за да се види къде са трудностите, за да се направят необходимите подобрения. И това е регламентирано с закона. Да, националния инспекторат. Само да питам, въобще стана ли дума при вашата среща в парламента, с парламентарната комисия, дали не могат да бъдат увеличени броя на ресурсните учители, защото сега много учители се оплакват, че едно дете, ако има в клас, вече самата работа в часа се усложнява. Тук е вече следващият момент, че много често някои деца, особено с аутистичния спектър, които стават все повече, имат нужда от персонален втори учител. Говорим, това обаче не е ресурсният учител, това е помощник учител. В закона е записано, че такива вече училището може да назначава. Това са втори учител в класната стая. Този втори учител обаче, пак в този стандарт ще бъде разписано при какви условия ще бъде назначаван и съответно на какви изисквания трябва да отговаря. Защото повечето страни, които прилагат този модел за втори учител в класната стая, това не е необходимо да бъде специалист, тъй като той работи под инструкцията на основния учител, който си е специалист. Не бива ли да е все пак да е в някаква степен поне така запознат с детска психология? Да, значи той трябва да е изкарал курс, който си е специално за помощник учители, организирани от висшите учебни заведения, такъв краткосрочен курс, за да може да придобие тези умения. Но това не е квалифициран специалист с висше образование, поне в повечето страни, защото всъщност ако ние кажем, че имаме нужда от още толкова помощник учители, колкото в момента имаме учители, значи това означава да кажем, че всъщност първо трябва да има средства за това и второ, ние нямаме тези хора. Знаете, че учителската професия е застаряваща. Ние преди и синдиката... Да, но вижте колко кадри бълват педагогическите факултети в цялата страна. След това тези кадри не искат да започнат системата на образованието, защото явно тя не е привлекателна за тях и една част отиват дори в чужбина. Така че всъщност това с кадрите е много, много сериозен проблем. Даже обсъждахме в комисията, че може би трябва към висшите училища да се отправи това искане, че не може да се произвеждат само икономисти и юристи в крайна сметка. Не, той достатъчно педагози се произвеждат. Въпросът е, че тези педагози няма с какво да бъдат привлечени в системата
системата не на остават българското училище. системата. Ние виждаме, че следващите 5 години, това е справка на синдиката на българските учители, следващите 5 години около 50-60% от българските учители ще се пенсионират. Така, И всъщност не идват нови млади хора и реално ние имаме много голям демографски проблем в нашата професия. Това по някакъв начин решава ли се с този закон или? Тук се поставя основа, но за да се реши, трябва да се видят стандартите, защото тези стандарти всъщност тук е рамката. Тук се казва, да, ще има помощник учител, но при какви условия ще го има, на какви условия той трябва да отговаря, това ще бъде уредено в стандарта. Така че хубаво е, между другото, и да се погледнат и двата законопроекта, защото аз лично смятам, че и двата законопроекта имат своите качества. Има ли основна разлика между двата, която е така? Има някои разлики, на например по отношение на финансирането на частното образование, например. Да, там има съществена разлика, националния инспекторат, има известни разлики, атестирането на учителите, мандатността. Това е също един въпрос, тъй като знаете, че продължават да има искания директорите на училищата да бъдат мандатна длъжност. В същото време се въвежда атестиране на учителите, а ще има ли атестиране на директорите? Да, това с атестирането също е, как да кажа, като знам какво е атестирането в държавната администрация. Нали? То тук ще е подобно. Нали? Не вярвам да е нещо по-различно, но така или иначе пък е важно да има атестиране, защото, разбира се, ако това е обективно. Зависи какво е. Лошото е атестирането да не се използва за политически преследвания. И за личностни такива. Да, и личностни саморазправи. Така че в този смисъл атестирането е нещо добро. Най-малкото е добро да имаш обратна връзка за твоята работа. Някой да ти каже, ти наистина добре ли се справиш и с какво може да си подобриш твоята работа. Всеки един от нас го има като професионалист тази потребност. Така е, по различен начин е решено в различните професионални сфери. Въпросът е, да кажем вече малко по-общо, че според така приетите на първо четене промени, парите ще следват ученика, независимо къде учи той, което означава, че държавата ще изплаща съответна сума и на частните училища. Това добре ли е или не? Да. Значи тук е философия, философският този въпрос. Защото опозицията е твърдо против това. Философският въпрос е, защото в крайна сметка всички деца са български деца. И всички деца, тяхните родители се предполагат, че са данъкоплатци и имат право да получават достъп до образование. Частните училища, тяхният основен аргумент е следния. В план приема всяка година са планирани и учениците, които са в частните училища. Т.е. за тях са отделени тези 1100-1300 лева. Къде отиваха до сега? Те отиват в Министерството на образованието, което трябва да ги реализира в училищата, където са те. Само че една част от тези деца отиваха в частни училища. И парите за тях? Оставаха. Като неразпределени и се разпределят за други разходи. Такива разходи има достатъчно много в тази система. Така че те оставаха. Сега новият подход е, че тези ученици ще получават тази добавка към частното си образование, а родителите ще доплащат сумата, която е таксата на съответното училище. Аз лично не се ангажирам с това дали е добре или не, защото според мен отговорът се дължи в икономиката на страната. Значи, ако една страна има силна икономика и тя може да си го позволи, със сигурност това е добре. Ако обаче една страна е в лоша икономическа ситуация и тя няма такъв свободен ресурс, а виждаме, че бюджета на Министерството на образованието за тази година е намален, то тогава тя трябва да се замисли в крайна сметка дали ние стимулираме частното образование или трябва все пак да подкрепим и публичното образование. Точно така, защото ние тук нямаме акон, ние знаем, че не сме в добро икономическо състояние. Показват го цифрите с растежа, така че би трябвало да тези пари да останат за други цели, защото, както казахте, има много дупки за попълване в сферата. Добре, този закон представлява ли така наречената, да кажем, поне стъпка към някаква образователна реформа? Истината е, че нужда от нов закон има. И двете политически основни формации са предложили. Това е една основа. Значи, между другото, това, което е вкарано на първо четене... Да кажем, лошите и лошите страни. Това, което в момента е на първо четене вкарано, така иначе предстои да се промени. Включително и тези неща, за които аз говорих, те предстои сега между първо и второ четене да бъдат променени. Доброто е, че тук се стимулира автономията на учебните заведения. Това категорично мога да го кажа, защото се създава възможност за местни училищни политики. Тоест, съответното училище, в зависимост от своето населено място, в зависимост от учениците, които обслужва, ще може да определи своята специфика и профил.
Ако търсим нещо негативно, то по-скоро е именно в тази посока, че някак си остава въпроса за атестирането на учителите, остава въпроса за частното образование, в каква посока и дали ще бъде решено, т.е. там може да се търсят слабите му моменти, според мен. Помощното училище под каква форма остава, пак да кажем? Центрове за личностно развитие. Имам предвид нещо, принципно променя ли се в съществуването? Има променя се, защото в крайна сметка те в момента са учебни заведения, училища. Докато тогава стават центрове. И всъщност самите помощни училища, поне персонала, който работи там, аз поддържам контакт с някои от тях, са доста притеснени, че при тази трансформация може да се окаже, че някои общини, защото те сега са държавни тези помощни училища, а сега с закона стават общински. И не е ясно, и толкова общината има ресурс. Примерно не е ясно дали община Мъглиж, тъй като там има такова училище. Или Николаево. Да, то там няма, но примерно в община Мъглиж има такова училище, дали общината ще препознае този приоритет и съответно ще финансират. Значи те всъщност са на същото положение, каквото бяхте вие преди да си извоювате тази... Абсолютно, но за разлика от нас, които съответно нашите центрове в крайна сметка подкрепят 15 000 деца в цялата страна, то при помощните училища цифрата е около 3000 общо, като една част от тях са ученици, така или иначе, или ползват по-скоро услугите на дневните центрове и те предоставят там изнесени паралелки. Това тук е големия спор между законодателя и помощните училища, че всъщност те така или иначе много от тяхната дейност е изнесена. Не е в самата сграда на помощното училище, а те имат изнесени паралелки в различни специализирани институции, в дневни центрове. И от тук излиза този спор. Добре, да кажем и другата промяна, че няма да има оценки. Аз се опитвам някакси за широката аудитория да стане ясно, че според този закон няма да има оценки до трети клас включително. Това, което видяхме. Да, въпреки това също е дискусионно. Смисъл това, което предлагат сега вносителите, че няма да има оценки, само не количествени, а качествени ще бъдат ще има оценяване, по-скоро няма да е количествено, т.е. няма да има... Ще бъде качествено, но все пак ще има някакво оценяване. Добре. Сега, в крайна сметка... И някакви етапи, които... Всъщност новото е, че има прогимназиален от 5 до 7 клас. Това също е едно нещо, което от години го говорихме, че в крайна сметка до 7 клас трябва да приключва основното образование. Има средна степен на две нива. Първи гимназиален от 8 до 10 и втори гимназиален от 11 до 12. Това е западната система. Да. Но няма нещо радикално ново. В смисъл, че все пак трябва да припомним на нашите зрители, че ние вече 3 години коментираме този текст. Моля ви се, как 3 даже повече ми се струва, че става. 3 години конкретно този текст, а пък всъщност ние преди това имахме друг проект на закон, в който много от нещата са тук сега. Така че това са все едни такива, по много от въпросите има постигнато сравнително съгласие в годините, но остават и някои дискусионни моменти. Вижте, когато се касае за един толкова радикален закон, който касае почти всяко българско семейство. Аз точно това се опитам да разбера какво е радикалното. Никога няма да има съгласие по 100%, защото всеки има различно разбиране. Радикално новото според мен е то се случваше и стъпка по стъпка. Тук по-скоро вече се регламентира, защото Закона за народната просвета, по който ние в момента работим, е от 1995 година. Той е многократно, аз дори не мога да изброя колко пъти е променен, стотици пъти е променен и буквално е на кърпеж. И в този смисъл това наистина има нужда от един нов такъв закон, нов документ, без значение как ще се казва. И новото в крайна сметка е наистина тази автономност, която се запазва, защото знаете, че във висшето образование там е гарантирана автономността. В средното ни беше така. Така че тук се запазва тази автономност. Добре, първо предстои да видим какво ще бъдат промените между първо и второ четене и въобще докъде ще стигнат депутатите и по-скоро и хората, които ще имат своите претенции за промяна в някои от текстовете на Закона за училищното и предучилищното образование. Нали така? Възпитание няма да бъде вкарвано, защото имаше и такива... Не, в думата образование влиза и възпитание. Само образование, което обединява нещата. Добре, благодаря ви за участието. Така приключваме с днешното издание на предаването още по темата. Желая ви хубава събота и неделя.